Здравейте хора, аз съм Тиро. Сега ще играем една игра. Играта се казва Forest. Една страшна с едно момиче. Сега ще я видите. Добре. С игра е малко страшна, аз играх около 8 пъти. Сега правя за първ път клип на тази игра и така. Добре. Само че да се бутна настройките на мишката. Чайте, извините, ще почна пак от начало. Само да си... Само да си оправя мишката. Много ми лагите си гръб, не знам защо те. Бъгъл ли, каква е, да знам. Ние от лаптопа ми. Окей, започваме. Дано да не е срещна от първия път. От първите 2 или 1 минута. Защото не искам толкова бързо да ми свърши клипа и те. Добре. Какво трябва да търся и аз не знам. Просто си вървете и... гледам по дървета, няма белишки, няма такива прости. Аз мисля, че тази игра се върви и... трябва да избягаш някъде в гората и да не се обръщаш назад никога. Съм чул такива история. Ако се обръщаш назад, един път, 2 пъти, 3 пъти и чудовището каквото и да е ще се обърне. В момента той чудовището тук по-скоро зомби, нещо подобно. Страшно, гадно, мършало. Самара се казва. Момичето от кладеница. Много гадна игра. Ама я видях. Опа, лагна. Добре, защо ти лаги, бе? Защо ти, бе? Добре, заеби. Така, продължаваме. Да, не съм много странно къде трябва да се отиде. Просто и вървиш и то. И сега изведнъж бу! Да им се появи. И те и бавно към мен изведнъж да дойде. В една бяла престилка, мършата долна. Добре сега, аз на къде въря? Аз май пак се върнах. Май. Честно, къде отидох аз? Омага! О, той. Сигурно Самара е дошла от тук. Видяхте ли тия? Той червеното. Той червеното така ска, аз не знам. Добре, да продължаваме. Ви кажа, често не ми се играят такива игри, ама трябва да се играят. Защото някакъв път ти като отидеш в гората сам, както тая игра, и виждаш някакво такова чудовище и да си готов, Добре. Сега пак се връщам. Аз вече искам насечната Самара да свърша. Свършва? Не. Да, свършвам. Да, ето, отивам някъде по планината. Или май не отивам никъде. Белишка? Не. Белишки ма гонето е. Сега ако този клип не стане, нищо се обърка, няма правиш. Да не застане. Къде си, бе? Абе. Добре сега, аз къде отидох, бе? Какво става тук, бе, хора? Аз къде отивам, бе? Ето е! Еми е баксал газа, няма къде да избягам. Няма къде да избягам, дори да искам няма къде да отида. Трябва да отида ма хвани. Ами аре, би се огъза. Аре, хвани.
хвана, ето и то беше. Аз искам някоя по-яка игра. Като The Killer, Жив The Killer. Тя е яка игра. Едно момче на Павле се пише в YouTube. Той играе такива игри много яки за клиповете и така. Добре хора, това беше от мене. За повече клипчета от Рибаскаве, се абонирайте за мен и ми харесайте клипа и коментирайте. И това е. Окей, чао!